И какво става, готини пичове? Аз съм Давид Великич. И днеска ще играем Clash Royale. Както виждате, днеска съм ви приготвил един хубав чест, Magical Chest, който ще го отворя сега. Така. Отворихме го така. Дарела тук, мирала си. Така. И започваме чайлендж. Ще си правим дек. Така. Ето го нашия дек. Така. Започваме. Така започваме. Може би тази ще сложим. Този големия ще сложим. Един ще сложим. Ще добре ли? Да. И това ще е нашия дек, който аз се надявам да е хубав, защото така няма да е много голям дек. Крипър. Играем срещу Джогус Аутонентико. Ето на петля. Запускаме. И той има петля. Не очакваме. Запускаме за нас. Правим. Това Киро, ти се справиш. Това така ще го пуснем. Скелетна армия, модификабъл. Има и голем. Арбол ще хвърля. Ето тук не знам какво да стане. Тук е добре ли ще? Тук е добре ли ще? Едно скелет на добре ли ще? Проблемът е, че той има помпа. Не ми хареса. Ау, наистина, човек. Причина. Тежък мач е. Да. Как? Не знам какво да почнем. Една валкирия ще е много добре. Браво, така. Окей, сега. Бах майката. Не, бах майката. Бах майката. Не, бе. Бегай от тук с тези цени. Иши си. Майката. А така бегай от шметарок. Всичко в анархия ще пуснем. Много хубаво. Са хората е важно да пускаме което можем. Добре пусна пека. Гледайте каква атака правим. И го победихме. Да, добре. Това беше първата победа и беше много хубав дека. Но е дек, не го е. Да не помислите, че не го е. Не, шегувам се. Така, ретро пак почваме срещу Безон Джуниор.
Джуниор. Не знам правилно ли го произнасям. Така. Така не знам какво да пусна. Добре, аз пускам на Валкирия. Добре, имаме скелет, имаме новичка, но ние ще си наложим на новичка, така това мале какъв тъпън е тест. Изхъби си по най-простия начин запъл. Той ме огледа. Лошо е, че той ме огледа, обаче хубавото е, че блокирате отляво, вижте какво прави. Много ще ти браво. Добре. Доволен. Тук не си познал моето момче. Не си познал. Добре, аз тръгвам от ляхта. Не знам ли правилно произнасям. Лява, дясна. Тук ще позна. Няма. Използвам запчето. Много го мравя това. Фарбол ще ги опретях. Файербол. Да раздаваме, че вече той има Giant. Блокирате ми оцеле, ще направи по него щитички. Много добре. Казваме му Wayplay и ай. Той ме огледал обаче, вижте сега. Сега ще го накараме така. Така ще му пусна. Така искам. Ще му пусна на петичка, да се дразна. И той си мисля, че с медика ще го направи. Нищо няма да. Ако му пусне скелет на армия, няма да пусне. Дори пиката може. Що реши, че Езуй! Удар един пъти. Този е проблема. Така. Ще правим блокирата, ще го правим. Така, не. Ще ми взема малко акълътка. Ще взема такова. Не на добре. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Мислих, че ще изгубя. Така, хора, само ще ви кажа, ако сега ми свърши клипа, ще играя срещу 12. Ако сега ми свърши клипа, довиждане от мене, това е... И ще ви се навърши. Мангалчета малки. Аз почвам с пека, малко време. Аз си започвам с петичката. Не. Удри пеката, yes. Come on. Само пеката е пешатка. Само получи ли нещо. Така. Не. Грешно запад. Добре. Не. Видите ли? Ще го сели ли? Езу! Така. Добре се развиваме. Пускай не ми хареса такива неща. Ще ме на Валкирия, защото просто не ми харесва. Само ще ви кажа, че не ми харесва. Тост не ми харесва. Не, скелет на армия. Тя се опри. Може тук да видя, като видам, обаче аз не мисля да съм. Той вижте го много гаден този. Той сега ще пусне пак каштурка някаква. Мангал такъв. Бижуи. Не знам какво да пуснари, бързо лучка. Ти ще прийде. Няма да правим. Да, загубих.
Добре хора, това ще отмени. Дано харесате клипа, дайте палец нагоре и чао!